Добър вечер, благодаря ви, че сте тук. Помогнете ми с едно проучване, кратко сдигане на ръка. Колко от вас вярват в прераждането на душата след смъртта? Да, благодаря ви, че сте тук. Поводът е, че през месец май излезе ето тази книга, която е заглавена «Прераждането на душата. Православен отговор», която се опитва да отговори на въпроса има ли след смъртта прераждане от православно-християнска гледна точка. Тази книга идва да ни занимава с едни въпроси, свързани с смъртта и живота след смъртта, които не винаги са много комфортни и понякога ние избягваме, но пък винаги силно са ни вълнували. Книгата е продължение на дипломна работа, която е защитена в Богословския факултет на Софийския университет и се опитва да даде един православен отговор и оценка на учението за реинкарнацията. Учението за реинкарнацията се нарича феномен на глобалистичното общество. Това е обща вяра за всички окултни учения. Това е обща вяра за бялото братство, теософи, антропософи, розенкройцери и още цяла една плеяда от езотерични учения. Също знаем, че тази вяра е разпространена в източните духовни учения, които стават все по-популярни в България и в Западна Европа като цяло. Така че вярата в прераждането може да не ви е интересна, може дори да я считате, че е неблагочестива, но тази тема не може да кажете, че не е актуална и не е важна. Тази книга е насочена към всеки човек, който си поставя въпроса какво се случва с душата след смъртта. Тя няма за цел да допринесе нещо ново в областта на богословието, а има за цел да систематизира и да покаже какъв е православният отговор по отношение на учението за прераждането. Тя ще бъде интересна за християни, защото християнското богословие винаги се формира в полемиката с нещо друго. И в съпоставката с учението за реинкарнацията ние всъщност научаваме много и за нашата православна вяра. Ще бъде интересна и за хора, които се колебаят, а защо не към нея да посегнат и такива, които вече са приели по някакъв начин вярата в прераждането на душата. Ако някой иска да обедини християнството с вярата в прераждането, струва ми се, че не е излишно да вземе предвид мнението и на самите християни по този въпрос. Християнското богословие се сблъсква с тази вяра на два етапа в своето развитие. Едното е единият момент е в началото на християнската църква, когато се развиват много гностически учения, повлияни от платонизма, които изповядват такава вяра в реинкарнацията. Втората среща на християнското богословие с реинкарнацията, това може да се каже края на 19 век, началото на 20, когато тази вяра се завръща чрез теософията и будизма. Една от новите претенции на модерното учение за прераждането е за неговата съвместимост и връзката му с християнството. Именно тези претенции са обект на изследване в настоящата книга. Исторически учение за реинкарнацията се среща сред три древни народа. Келти, траки и индийци. При келтите имаме записи само от християнски мисионери, които са проповядвали там и са оставили записи, че тези хора вярват в някакво прераждане на душата и това е всичко, което знаем. Траките има записи, че те са използвали някаква психотропна напитка, от която изпадали в свещено безумие, в някакъв вид транс. В този транс им се открива опита на инородството на душата. Счита се, че от там е дошла орфическата секта в Древна Гърция, която също изповядва вярата в прераждането на душата. И това, разбира се, е голямото изкушение за нас като българи. Все пак тези траки, най-древната цивилизация, най-древното обработено злато, не сме ли ние тези най-траки? И виждаме все повече опити така за възстановяване на тракийските езически култове, като забележете, това вече не е мила народна етнография,
радост за коротиста. Това вече са едни събития, където се преподава и съответното духовно учение, което върви с всичките тези ритуали. Разбира се, при неоязичеството винаги го има този риск. Това, което ни се преподава като духовно учение на треките, дали наистина е духовно учение на треките, откъде знаеме, че това е духовното учение на треките, на базата на какви извори, на базата на какви източници, да не се окаже, че всъщност учиме нещо възникнало в 20 век, но така или иначе, като отказ от християнството, върши много добра работа и в един и в другия случай. И индийците, те неизбежно възникват в съзнанието, когато става дума за прераждане. Този символ, който е в центъра на националното знаме на Република Индия, ако сте се чудили какъв е, това е колелото на самсара, т.е. вечният цикъл на превъплащения. Индия е класическа страна за изследване на учението за прераждането на душата. По правило истоковедите разглеждат учението за прераждането като наслоение върху архаичните вярвания в общото преселение на душите. Значи в Индия се случват едни събития, които започват 1500 години преди Христа. Тогава риските завоеватели идват от запад и се смесват с местното аборигенно население. Местното население все още носи първобитната религиозност. Например, изповядва тотемизъм. Тотемизъм, това е вярата, че всяко племе произхожда от определено животно, което се счита за свещен покровител и божество на племето. Тоест в този етап от човешката религиозност не се прави някаква принципна разлика между одушевеността на човека и одушевеността на животните, независимо от физическите различия между двете. Виждаме в фолклора на тези народи, в много приказки, които са записани от фолклористите, че там виждаме една душа, която мигрира от тяло в тяло, една душа, която се трансформира, една душа, която скита извън тялото. Т.е. на душата се гледа като някакво независимо, автономно същество, което може да се превъплащава, може да се трансформира и напълно естествено след смъртта на физическото тяло, тази душа продължава да съществува в другите творения на природата. Върху това се нарича обща теория за преселението на душите. Върху това нещо почва с времето да се наслоява философското учение за кармата. Кармата идва да придаде морален елемент на цялото това нещо. Т.е. кармата казва, да, душите се прераждат, но те не блуждаят, е така случайно днес, тук, утре, там. Те не се скитат безцелно, а на базата на това как си живяваш настоящия живот, такава ще бъде съдбата ти в следващия живот. Каквото посееш, това ще пожънеш. Съответно, твой настоящ живот, твоите несполуки и страдания, те са причинени от лоши дела, които си извършил в миналия живот и респективно пък добрите дела се дължат сполуките и радостите в живота. Така че тук възниква въпроса, бива ли прераждане без карма? Не бива. По дефиниция, учението за прераждането включва в себе си идеята за кармата и виждаме дори в Гърция, където се развива подобно учение. Отново имаме ясно изразена идеята за карма, отново имаме същия морално-философски смисъл. Кармата може да се каже, че е индийската форма на теодицея. Това е закона за запазване на нравствената енергия в света. Винаги справедливостта в живота възтържествува, независимо дали е в този живот или в следващия. С победата и разпространението на християнството укрепва вярата в истинското лично безсмъртие и възкресение на мъртвите, с което на Запад отпада вярата в превъплащението на душата, която дори в античния свят е била случайна и по изключение. Към 4 век християнството вече е стеснило тези учения в Европа с проповедта за Христовата жертва и доктрината, че Исус Христос със своите страдания изкупи кармическия дълг на човечеството. Продължение на около 1500 години в Европа не се чува почти нищо относно вяра в прераждането на душата, за да се появи отново тя през 19 век, вече с много по-различен морално-философски смисъл,
от класическата си форма в Индия и Древна Гърция. В края на 19 век на Запад цари набива оптимизъм и вяра в прогрес. Хората, разбира се, не знаят, че им предстоят две световни войни. Секуларизма и хуманизма силно са отслабили християнската църква чрез рационалистично отрицание на свръхестественото. В резултат от това, че християнството е било лишено от своите сили, в душите на много хора настъпва духовен вакуум. Вместо да доведе до едно научно-техническо и рационално-атеистично общество, от това последва възраждане на много окултни учения, като например спиритизма. Хората започнали да се връщат към различни форми на езичеството. Възродила се и теорията за реинкарнацията с голяма помощ от теософското общество. Теорията и практиката на окултизма добивали все по-голяма популярност, тъй като отолявали жаждата на хората по свръхестественото и загадъчното. По този начин магията, астрологията и спиритизмът отново се появили в ежедневието на западните хора. Необходимо е да се отбележи, че учението за прераждането на душата е силно видоизменено за употреба от християнския човек. Ето, това са основните проповедници на това учение в Европа. Елена Блаватска, семейство Рьорих, Рудолф Штайнер на голямата снимка, Петър Дънов и Свами Вивеканда. Тоест, вие виждате, тук не става въпрос, приятели, за някакъв хиндуизъм или будизъм. Тази книга и това, което ни тормози нас, това не е някакъв хиндуизъм или будизъм, които са много малко разпространени в България, и там е достатъчно очевидно, че поемаш ли по този път, ти се отказваш от другия път, докато тук не винаги това е толкова очевидно. На християнския човек е било сложно да възприеме, че душата се преражда в бръмбари, мухи и подобни твари, и на тази база започнали да учат, че реинкарнацията винаги се осъществява в човешко тяло. Това е един модернизъм в учението на реинкарнацията, който въвеждат теософите в 19 век. Другото, което е ново, е, че на Запад се придава на това учение един еволюционен смисъл. Един смисъл на непрекъснат нравствен растеж. Това не е част от автентичната форма на учението на прераждането. Синкретизмът вулгаризира и будизма в не по-малка степен от християнството, като слага върху него европейския печат на натурализма и еволюционизма. За будиста, забележете, животът е едно нестихващо страдание. Както гласи първата благородна истина, разкрита от Буда, раждането е страдание, остаряването е страдание, болестта е страдание, раздялата с любимото същество е страдание, човек да не получи каквото иска е страдание. Накратко, петте категории, засегнати от прилепянето, са страдание. На младини човек страда от нереализирани копнежи, на старини от болести и недъзи. На изток учението за прераждането е известно също под името теория на възвръщащата се смърт. Тоест, на изток това учение има един подчертано песимистичен характер. Прераждането за ново страдание и нова смърт никога не е добра новина за традиционните хиндуисти и будисти. Превъплъщенията са били и си остават кошмар, избавянето от който основната програма на съответните религии, докато за съвременната западна аудитория те са източник на надежда за подобрение на собственото съществуване. Пренебрегва се възможността да се окажем закрепостени в адския лабиринт на самсара или да се родим в лоното на насекомите, земните черви и другите нещастни същества, от което винаги са се бояли индийците. Будистите се учудват, че в съвременния Запад прераждането се проповядва като нещо положително, даване на нов шанс. Като цяло имайте предвид, че европейците винаги сме били по-големи оптимисти. Такова е естеството на традиционната ни християнска религия. Това налага въпроса за съпоставката между православието и реинкарнацията и учението за реинкарнацията. Съвместими ли са тези учения? Сред нас живеят много хора, които вярват в прераждането на душата и същевременно с ръка на сърце
ще изповядат, че са православни християни. Именно с тези хора пред очи е писана настоящата книга. Може да подходим към този въпрос от няколко гледни точки. Може да подходим исторически, може да подходим философски, религиозно. Може да подходим библейски към тази тема, да видим пък какво казва свещеното писание на християните по този въпрос. Може да подходим догматически, да видим има ли някакво противоречие с основните учения на православието. Може да подходим практически, т.е. в практикуването на едната и другата вяра има ли някаква разлика. Може да подходим етически, т.е. да видим етиката в едното учение, в другото една и съща ли е. Всичко това в книгата, а тук само ще кажа накратко. Направил съм го с едни диаграмки, ще ме извинявате и да ме прощава и Господ, но това са някои неща, които остават неясни. Първо, тези системи, тези религиозни системи, които изповядва прераждането, монизъм и пантеизъм. Монизъм е учението, че всичко е едно. Всичко е едно цяло. В този смисъл душата е Бог. И всякаква множественост е илюзорна. Пантеизма, за разлика от монизма, той признава множественост, но пък твърди, че съвкупността от тази множественост представлява един всеобхватен и иманентен Бог. В този смисъл Бог е света. В този смисъл аз съм Бог, вие сте Бог, това е Бог, това е Бог, всичко, което ни заобикаля, целият свят, който е около нас, това е Бог. В християнството и даже в монотеизма като цяло, Бог е създател на света. Бог не е част от света, Бог не е нещо в света, Бог е създател на света. Имало е време, когато света не е бил, но Бог винаги е. Бог вечно съществуващ. Той създава света. И от тук произлизат някои основни разлики. Първо, в тези системи виждаме една безсмъртна душа. Виждаме една безсмъртна душа, която е основен носител на битието. Докато при монотеизма душата е сътворена от Бога, тя не е безсмъртна, само Бог е безсмъртен. Така че имаме различно понятие за Бог. Другата основна разлика е, че тук и тялото е сътворено от Бога. И тялото не е задължително лошо. Тялото не е затвор за душата, някаква ръждясваща клетка, от която тя търси да се освободи. Светия апостол Павел го нарича храм на Духа Светаго. Тоест тялото не е лошо, то също е сътворено от Бога. Другата основна разлика е в понятието Бог. И може да видите, че при тези системи го няма голямото кръгче отгоре. Бог, затова е защото света е голямото кръгче отгоре. В пантеизма може да има две понятия за Бог. Едното е някакъв Бог, който е същество от света. Някакъв Бог, който живее вътре в света. Този Бог обаче и то подчинен на закона за кармата и то е някакво тварно същество. Тоест, да, несъмнено надарено с повече сили, но така или иначе просто една личност на твар. Другото понятие за Бог, нали, което ние християните сме придали при тях, не винаги го има, това е абсолюта, цялото това нещо, голямото кръгче. Този абсолют обаче е безличен. Този абсолют е някакъв механичен закон. Докато в християнството и в Стария и в Новия Завет Бог винаги се проявява като личност, то тук имаме или един безличен закон, или имаме някакъв Бог, но той е прекалено далече. Той не се интересува от нас. Той ни е оставил да се превъплащаваме, да израстваме и тогава вече, когато достигнем до някакво ниво, тогава ние можем да си позволим дори да мислим за този Бог. А такъв Бог, който не присъства в живота, е равно на никакъв Бог. Така че това са някои основни разлики, които трябва да имаме предвид, когато се опитваме да събереме на едно от двете системи. Като кръщаваш книгата си православен отговор, винаги е добре да имаш един консенсус на светите отци по тази тема и в случая я има. В случая светите отци винаги са говорили в съответствие. И особено интересни са ранните свети отци, защото има едни претенции, изказани от Елена Рьорих,
според които ранните християни вярвали в прераждането на душата. Това би общата вяра на едеи, на есеи, юдеи и християни, но видите ли, църквата го потулила това нещо, скрила го от очите на хората и го заменила с някаква друга доктрина с цел да ги манипулира. Това е един от редките случаи, когато окултизма ни дава твърдения, които подлежат на историческа проверка. Така че решихме да попитаме самите ранни християни. А вие вярвали ли сте в прераждането на душата? И в книгата може да се прочете какво е казал Свети Юстин Мъченик по темата, какво е писал Свети Ириней Лионски, Свети Йоан Златоуст, има ли значение какво е казвал толкова авторитетен отец, разбира се, че има. Свети Епифани Кипърски, Тертулиан е писал по темата, Тинагор Атински, Лактанци, Свети Полит Римски също е засегнал темата. А вярно ли е, че Ориген е учил за прераждането на душата? И едно и също ли е прераждане и предсъществуване? Когато говорим за ранни християни, Свети Ириней Лионски е ученик на Свети Поликарп Смирненски, който от своя страна е ученик на Христовия апостол Свети Йоан Богослов. По този начин той е преемник на една традиция, възхождаща директно към Господ Исус Христос. Така че, когато говорим за ранни християни, ето ви един от най-ранните. В своята творба против ересите, цялата 33-та глава е посветена на учението за прераждането. Цялата 33-та глава е така добре аргументирана критика на учението за прераждането на душата, която Свети Ириней е познавал. В книгата съм превел доста от тази глава, от руски, за съжаление, но е достатъчно ясно какво казва той по въпроса. Само едно изречение тук ще ви зачита. Защото Бог не е така беден и оскъден, че да не може да дари на всяко тяло собствена душа, както и собствен характер. Може да разгледаме темата библейски, може да изходим от свещеното писание, какво се казва там по отношение на прераждането на душата. Първо трябва да се отговорят на онези места, които привържениците на прераждането посочват като реинкарнационни. И след това са посочени други цитати от свещеното писание, които категорично отхвърлят идеята за прераждането. Особено показателен е този стих от послание до евреите, 9 глава, 27 стих, където свети апостол Павел пише: и както на човеците е отредено да умрат един път, а след това съд, т.е. да умрат един път, а след това съд. Какво означава това един път, а след това съд, пояснява проповедника на хиндуизма Сарвапали Радхакришнан, който пише: съществува фундаментална разлика между християнството и хиндуизма, докато представителя на хиндуизма вярва в последователност на съществуванията, християнина вярва, че се живее един път, а след това съд. Ето виждаме как това, което е било кристално ясно за този хиндуист, остава скрито от очите на съвременните български окултисти поради някаква причина. Кармата, етиката на реинкарнацията, това е също тема, която е накратко засегната. Ние, християните, предполагаме там една християнска етика да има, да си е като при нас, да си... Но етиката е доста по-различна. Например, следния цитат от Бхагават Гита е доста показателен. Човек, който краде скъпоценни камъни, перли или корали, или някои от ценните вещества от алчност, се преражда като златар. Тоест, нали, виждаме, тук има някаква етика в учението за реинкарнацията, но това не е онази етика, която ние предполагаме като християни. Това е една доста по-различна етика, която е родила
кастовата система в Индия, където всеки е заслужил тази каста, в която е роден. Това е една различна от нашата етика. Кармата е това, което внася етичен елемент в учението за прераждането, но това е един съвсем различен тип етика от християнската. Законът за кармата не съответства на нравственото чувство на човека. Той предизвиква гордост сред богатите и здравите и тъга сред бедните и болните. Кармата не оставя никакво място за прошка. Тя не дарява благодат, не проявява милост, не предизвиква любов. Тя учи, че в страданието виновен е самият страдащ. Това морално опустошаващо убеждение, което няма никаква практическа полза. Законът за кармата е жесток. Той поражда отчаяние, фатализъм, песимизъм. От учението за кармата вее кошмарът на неизкупеното минало, което простира своите нишки върху вечното бъдеще. Кармата няма да ни прости там, където може да ни разбере и прости Христос, който казва по време на своята спасителна мисия: Дух Господен е върху мене, затова ме помаза да благовестия на бедните, прати ме да лекувам уния, които имат сърца съкрушени, да проповядвам на пленените освобождение, на слепите прогледване, да пусна на свобода измъчените. Библията учи за един личностен Бог, в чието ръце е нашата времена и вечна участ, докато кармическите източници посочват един безличен закон за причинно-следствието. От това положение произлизат някои основни разлики в практикуването на вярата, при едната и другата традиция. Християнинът се моли и това действие изглежда напълно естествено. Той се уповава на Бога за спасение и за личностна волева намеса на Бога в живота си. За някой, който вярва в закона за кармата, молитвата би била странна практика. Кармата не притежава някакви личностни свойства и да й се молиш е все едно да се молиш на закона за земното притегляне. Поради тази причина в тези вярвания традиционно не се практикува молитва, а медитация. Медитацията е нещо противоположно на молитвата. Тя представлява самовглъбяване, диалог със себе си, обръщане навътре, разливане в абсолюта, постигане на пустота и проводимост. Тази разлика между Бога като личност и Бога като безличен закон все повече ще се проявява в изследването и на отношенията православие-реинкарнация. И тук съответно, ако го сравним с символа на вярата, да вземем това да е стандарт. Познавам хора, които твърдят, че вярват в прераждането и вярват в изповядват символа на вярата, и между двете няма абсолютно никакво противоречие. Така ли е наистина? Така ли е наистина? Да вземем първия член на символ. Вяра в един Бог Отец Съдържител, Творец на небето и земята. Тук се постоира един Бог Творец, който отсъства, но да кажем, че не искаме да ги съчетаваме тези работи. Този Бог, освен че е Творец, той е Вседържител. Той не просто е сътворил света и го е оставил на закона за кармата, той го направлява и поддържа. Неизбежно, ако трябва да приемем двете хипотези, Бога Вседържител влиза в конфликт с учението за кармата. И това не е чисто философски въпрос. Всеки, който е възприел двете учения, християнството и прераждането, трябва да си отговори на въпроса: а аз от кого завися? А моята съдба от кого зависи? Дали от личностния Бог на християнството или от закона за кармата? Ако съм приял и двете учения, длъжен съм да кажа, че и от двете. Но двете са несъвместими. Двете са в конфликт. И този конфликт се проявява в въпроса: а може ли Бог да отмени кармата? Може ли Бог да отмени кармата? Ако не може, то какъв Бог е? Това е един от боговете. Хиндуизма познава 300 000 такива богове в света. Изберете си и вярвайте. Но ако Бог може да отмени кармата, това означава, че ние си нямаме работа с никакъв закон за кармата, ние си имаме работа с личностното решение на Бога, неговия промисъл и неговия съд. Да продължим нататък символа на вярата. Втори член на символа на вярата. Той е така написан по повод на полемиките с арианската ерес,
която твърдява, че Господ е в Исус Христос е, не е бил Бог единосъщен, е бил някакво подобно същен, т.е. някакво богоподобно същество, но не е самия Бог по естество в крайна сметка. И тогава църквата постановява този втори член на символа, който утвърждава божествената природа на Господ Исус Христос. Сега, в учението за прераждането на душата този член няма абсолютно никакъв смисъл. Напротив, и догмата за Светата Троица няма абсолютно никакъв смисъл. Напротив, една такава личностна намеса на Бога в света компрометира закона за кармата. Защо се намесва Бог? Нали? Го е оставил света да се усъвършенства по закона за кармата. Изведнъж виждаме самия Бог, не някакво божествено същество, самия Бог слиза в света. Християнството е единствената религия на света, при която Господ слиза при хората. Всички останали религии се опитват да изкачат тази безкрайна стълбица до божественото. Християнството е единствената религия, където Господ слиза при хората и от името на човешкия род той извървява този път до съвършенството, който вярващите в прераждането са съгласни, че са необходими милиони и милиони превъплъщения, за да се извърви. По този начин това е особено, от християнска гледна точка, това е едно особено важно решение, нашето отношение към личността на Господ Исус Христос. Но в учението за прераждането това е нелогично. И най-лесно може да го видим това в изказванията на основните авторитети на учението за реинкарнацията. Например, Елена Блаватска пише: преди време, може би вярвах в Исус, но не вярвах в Бога. А сега, когато престанах да вярвам в Исус, започнах да вярвам в Бога. Аз не мога да повярвам в Неговата божественост и тъждественост на Бога. Голяма част от страниците на Блаватска са насочени към убеждаването на читателя, че апостолите не са вярвали в никакъв Христос. Те всъщност изповядвали Христос. Последното не било личност, а състояние на духовно просвещение и съответно представлявало посветеност в езотерическите тайни. Тоест, ако вие твърдите, че няма конфликт между символа на вярата и вярата в прераждането на душата, то ето майката на това учение очевидно е виждала такъв конфликт. Рудолф Штайнер пише следното: Логоса не е Бог и Христос не е Бог-човек, но той се включва в космическата еволюция като един момент с решаващо значение за нашата епоха. Еволюцията на света и човека се извършва чрез редица преходи през планетарни състояния Сатурн, Слънце, Луна. Една от тези същности е Логос или Христос, който е слънчев дух. Това ли е светлина от светлина? Това ли е Бог истина от Бог истина? Разбира се, че не. И е важно да се каже, че при всички окултни учения Исус Христос не се изповядва като Бог. Исус Христос там е някакъв велик учител, един от махатмите, пророк. И това е в добрия случай, когато не е някакъв безличен принцип, както ще видим малко по-нататък. Но важно да се отбележи, при всички тези учения, които следват прераждането, Исус Христос не се изповядва като Бог. Това е смущаващо. За тях може би е нормално от християнска гледна точка. Това е смущаващо, тъй като, както казах, отношението ни към личността на Господ Исус Христос е едно от най-важните решения, които трябва да приемем в този живот. И както казват протестантите, приемаш ли Исус Христос за твой личен Господ и Спасител? Тук тези учения така водят мисълта в една доста странична посока. Христос, това е висшият дух, казва Петър Дънов. За някой той е дошъл, а за някой ще дойдете първо. Друго място казва, като говоря за творчески принцип, аз не разбирам онзи творчески принцип, който от нищо може да създаде нещо за Твореца, а за той същество от мъжки и женски пол,
което в християнската философия наричаме Христос, Богочовек. Тоест, забележете тук отново Исус Христос, той е някакъв безличен принцип, някакъв закон, даже някакво двуполово същество. Това не е християнското разбиране за Богочовека и този въпрос, разбира се, достатъчно ясен за всеки посветен окултист, както предполагам и за всеки верен християнин, но отстрани понякога изглежда, че не е толкова ясно. Един много превеждан на български индийски гуру, не може да не сте виждали по книжните лавки лицето му, Ошо. Ошо е написал книга за Исус, която аз си направих на удоволствието да прочета. И ето е един цитат, който съм избрал за вас. Ошо казва следното. Буда е също единородният син Божий. И Кришна е също единородният син Божий. И аз съм единородният син Божий. И ти си единородният син Божий. Тогава защо да казваш единороден? Ако всички са негови синове, тогава защо да го казваш? Това, което виждаме тук, се нарича пантеизъм. Ошо чете Евангелието на Йоан с неговите пантеистични индийски презумпции и стига до фразата аз и отца едно сме. И Ошо е възхитен. Това е за него върха на хиндуистката мисъл. Аз и отца едно сме, защото аз съм Бог, ти си Бог и всички сме едно Бог с Бог. Ти си син Божий, аз съм син Божий. Тогава какво толкова му е специалното на Исус? Тогава какво толкова му е специално? Ако всички сме чада Божи, тогава какво му е толкова специалното в крайна сметка на Исус? Това ли обаче си има предвид под единородния син Божий? Може да прочетем в Евангелието, когато Господ казва аз и отца едно сме, юдеите грабват камъни да го убият, казват за богохулство, за това, че ти, бидейки човек, правиш се на Бог. Те грабват камъни да го убият. За богохулство. Тоест, Господ е трябвало да разкрие себе си пред хората от своето време, където не е имало никакви пантеистични презумпции. В какво се състои съда над Христос? Какво е било единственото обвинение? Когато първосвещеника го пита ти ли си Христос, синът на благословения? И Господ отговаря аз съм. И ще видите сина човечески да седи отдясно на силата и да иде на небесни облаци. Тогава важно да проследим реакцията на първосвещеника. Забележете, той не казва добре, чадо Божие, каквито сме аз, ти, Буда и всички хора по земята. Първосвещеникът разкъсва дрехата си, ритуалната свещеническа дреха и казва, чухте богохулството, каква нужда имаме повече от доказателство, с което дознанието приключило. Исус Христос е изпратен на смърт. Тоест, с това искам да кажа, че под син човечески, син Божий, юдеите съвсем не са разбирали така един от всички, едно чадо Божие. Когато Пилат изважда бичувания пороган Исус и търси повод да го пусне, тълпата казва, той трябва да умре, защото себе си направи син Божий. По нашия закон той трябва да умре. Това ли е? По този закон всеки ли, който е чадо Божие, ли трябва да умре? Или си има нещо друго в предвид? Или ако не вярваме на това, може би ще повярваме на Сатаната, който като изкушава Христос, казва, ако си син Божий, карай тези хлябове да се превърнат, тези камъни да се превърнат в хлябо. Това може да се очаква от мене, вас и всички хора по света, бидейки синове Божии, да превръщаме камъните в хляб. Тоест, вижте, че дори Сатаната влага значение в думата син Божий, различно от това, което влагат пантеистите. Твърде често индийците ще четат Евангелието с техните пантеистични презумпции и ще формират дори така критика на начина, по който християните практикуват вярата си. Това е любимият цитат от Петър Дънов. Не мога да повярвам, че го... Христос е най-великото божествено слънце, което иде от централното слънце, божествено същество, което иде от централното слънце на Вселената.
около... Това Слънце, нашето Слънце се върти за 20 милиона години и извършва един кръг. От това Вселенско Слънце иде Христос. Това, приятели, се нарича езическо миробожие, което не познава Бог извън света. Тук няма понятието за Бог извън света. Тоест, да, наричайте го Христос, че е любов, наричайте го, че е учител. Но в крайна сметка, когато го поставите някъде в света, било то на някакво много висше слънце, това вече не е Бог в теистичния смисъл на думата. Много интересно става нататъка при третия член на символа. Тук вече трябва да взимаме още важни решения. Дали ние се самоспасяваме чрез прераждания или Господ ни спасява? Това е също така една фундаментална разлика между християнството и учението за прераждането на душата. Ние на кого се уповаваме? Това е едно важно решение, което трябва да вземем. И не може да кажем, че няма конфликт, че няма противоречие, защото или ние сами с нашите сили продължение на милион превъплъщения израстваме духовно и се самоспасяваме, или ние се спасяваме чрез Господ Исус Христос, чрез Неговата плът, чрез Неговата кръв, чрез причастността ни с Него. Дали се спасяваме с молитва или с медитация? От християнска гледна точка самобожествяването е нещо особено опасно. Самобожествяването е нещо особено опасно, защото това е единственият грех, който пречи на човека да се кае. Всеки грех ще се прости, ако се принесе покаяние, но такъв грех, който забранява на човека да се кае, няма как да бъде простен. Бог се облече в плът и със своя живот и страдания и смърт на кръста ни изкупи от властта на греха и смъртта. Чрез Неговата църква ние сме спасени и станали годни за Царството Небесно, без да сме длъжни да търпим наказания за минали наши прегрешения. Но съгласно идеята за превъплъщението, ако някой се спаси, то това е възможно само единствено след много животи, посветени на отработване последиците на своите предишни грехове. Тази хладна и безотешна законност на езическите религии е напълно обесилена от Христовата жертва на кръста. Благоразумният разбойник веднага получил спасение чрез вярата в Сина Божий, а лошата карма на неговите дела била унищожена от Божията благодат. Ето какво казва по темата архимандрит Серафим Алексиев. Учението за кармата в непримиримо противоречие с християнството, това трябва много добре да запомнят уния християни, които се увличат от съвременните окултни учения и си мислят, че могат да ги съвместят с вярата си в Христа. Тези две неща са несъвместими. Или човек е християнин и като такъв вярва в Богочовека Христа като свой изкупител и спасител, или ако се надява сам да се усъвършенства чрез множество превъплъщения, той не е никакъв християнин. Истината и лъжата са несъвместими. Тръгнеш ли с заблудите, ти напускаш пътя на истината. Приемаш ли лъжеучението за прераждането, ти отхвърляш богооткровеното Божие Слово за изкуплението и се отказваш от Христа, пролял кръвта си за нас. От такава участ да ни пази Бог. Няма да мога целия символ на вярата да разгледам, ще трябва да прочетете книгата. Щеше ми се всичко да мога да разкажа, така че да не ви се налага да четете. Но няма как. Нещата стават особено интересни, когато отидем до възкресението на мъртвите. И там ли няма противоречие? Ако Петър е бил в предишния си живот монголски воин, преди това е бил буддийски монах, днес е Петър, утре ще бъде кой знае кой. Кой е от всичките тези тела ще възкреси Господа в последния ден? Несъвместими са двете неща. Особено когато по-нататък става въпрос за живот в бъдещия век, за Божието царство, което християните очакват. Това същото ли е като буддийската нирвана?
както при нас има рай, така и при будистите има рай, но не е съвсем така, защото нирвана при будистите е пълно разтваряне в небитието. Нирвана е загубата на всякаква личност, на всякакво аз, на всякакви желания. Всичко това трябва да бъде потушено, всичко това е една вредна илюзия. Тя е едно разтваряне, една загуба на личността, докато при християнското учение за възкресението на мъртвите имаме възкресението на човека в неговата личност, която е живяла на земята. Да, това тяло подлежи на много промени, се тяло душевно, възкръсва тяло духовно, но това е в крайна сметка същата онази личност, която е била на света преди смъртта. По този начин християнството ни обещава едно истинско безсмъртие на нас самите като личности, докато учението за превъплъщението, там надежда няма в крайна сметка какъв е моят спомен от моя предишен реинкарнант. Къде е този човек, който се е преродил в мен? Аз ли съм това? Не съм аз. Какво, имал ли е жена, имал ли е дечица, в какво е мислил, какво е вярвал, къде е този човек? Какъв е негови опит, какви са неговите спомени? Аз нищо от това не знам. Този човек е изчезнал, а на негово място съм се родил аз. Респективно, когато моята душа се прероди някъде там, изчезват всички мои мисли, изчезват всички мои чувства, изчезва всичко моето тяло, всичко, което наричам аз, изчезва, а някъде в света се ражда съвсем нов човек. Забележете, това е напълно идентично като смисъл с това аз просто да умра, а някъде в света да се роди нов човек. Една такава надежда ни дава учението за реинкарнацията. Така че нещата са много-много различни. Писано е по темата от различни автори. Ако имате възможност, запознайте се с книгата на дякон Андрей Корав «Сатанизъм для интелигенции», където той твърди, че окултизма е не просто пантеизъм. Окултизма е опит да се подменят местата на дявола и Бога. В българската богословска традиция също темата е засегната от архимандрит Евтимий Сапунджиев. По тази тема има много материали в списание «Православен мисионер» на Калнев. Има една статия за прераждането и превъплащаването на душите на епископ Инокентий, която така с голяма степен се опитвам да възкреся в цялата тази книга. Понеже струва ми се, че вече злоупотребявам с времето ви, ще завърша с един цитат от Андрей Кораев. В края на краищата проповедниците на прераждането се изкушават от същото, от което и Сатана. Те се борят с кръста. Той не им е нужен и им пречи. Голгота за тях е или случайност, или някакъв безсмислен спектакъл. Всяка система, която не може да обясни уникалния смисъл на Христовия кръст, не е християнска. Тя може да говори комплименти по адрес на учителя Исус и дори да утвърждава неговата божественост в пантеистичния смисъл на думата, но така или иначе ще си остане целувката на Юда. Благодаря ви за вниманието.